Този летен лагер е по-специален в сравнение с обикновените уроци по английски, тъй като тук атмосферата е по-неформална, децата се забавляват повече и имаме възможност да приложим по-различни методики от един традиционен урок по английски в клас. Децата развиват различни умения по английски, но като че ли умението, което развиват най-добре е говорене, тъй като тук те прекарват много часове, работейки на английски, общувайки помежду си на английски език, нещо за което не ни остава време в традиционните часове по английски. Реших да уча английски, защото ако отида да играя в чужбина, ще ми трябва, а и в живота без английски не може. Използваме различни методи, за да направим ученето по-интересно и забавно. Ролеви игри, индивидуални задачи, всичко е съобразено с конкретната група ученици, техните знания, тяхното ниво по английски и това, което искаме да постигнем. Най-интересният урок беше днешния. В него ние имахме по един предмет и трябваше да го опишем и след това да измислим кратка история с него. По време на нашия езиков летен лагер по английски език, децата прекарват минимум 5 часа, практикувайки английски език в реални задачи, които са съобразени с техните нужди и цели. По-лесно се учи сред природата, защото е по-тихо и можеш да се съсредоточиш над уроците. Няма да забравя цялостното ми преживяване тук. Намерих много нови приятели, много се забавлявах. Много игри играехме, които сплотиха колектива и съм много доволна. Няма да забравя преживяването с Байкушевата мура, което посетихме вчера. Преживяването, което няма да забравя е, може би, Рила Фън парк, където се возихме на влакче и преди това гледахме мечките в резервата. Имаме примери на ученици, които постигат невероятни успехи в рамките на 5 дни от предишни лагери от предните години и това е нещо, което се случва при всеки един езиков лагер. Летният лагер е подходящ както за начинаещи, така и за по-напреднали в обучението на английски език. Харесвам в уроците с Стефан, че са много развлекателни, много приятелски се държиме и всичко е хубаво. За обучението ми при Стефан мога да кажа, че е много ползотворно, материала се усвоява лесно и е забавно. Атмосферата в лагера е приятелска, позитивна и образователна. На тези, които се колебаят дали да се включат на летен лагер на Пелов Академи, препоръчвам с 2 ръце. Бих казала това, че е много интересно, забавно и ще научите много нови неща. Децата обикновено, когато си тръгват от лагера, казват "искам пак". Ако търсите начин детето ви да придобие нови знания, да се забавлява, да придобие увереност, това е правилното място.